Хора, не успяхме там, но сега ще успеем. Само да ви кажа, имаме да снимаме 4 минути и 16 секунди. Но сега ще успеем. Чакай сега. Трета игра, това ми е четвъртата. Сега, ако тук не направя win, имам още една игра да играя тук. И ако не направя win, наказание. Но се надявам да абонирате. Така. И коментирайте какво искате да играя другия път. Например Rocket League, Hitman. Което искате. Казвам ви, когато апгрейднем левела, ще има и песен. Някои хора са виждали тази песен, да се направи от вкъщи с малко обработка. И да. Надявам се аз да ме съпортнете. Да ударите един лайк там и едно або. Не забравяйте 500 лайка и giveaway. Не 500 лайка, не, сори. 500. Бам, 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 бам. За малко да ме уби. Давайте. Колко минути са? 3 минути не мога да видя. Давай, човек. Крайни за метки. Метки. Човек. Дед. Това е празно. Дай на биги да ударим. Надявам се така да спечеля. Защото въобще не ми се прави наказание. Въобще, ама. Към се билди, той как влеяха тия апдейти, си забили всички настройки и не мога да строя толкова вече. За жалост. Иначе, преди да видиш как ще е. Само да ви кажа, че на един мап имам само 2000 кила. После за мене, ще знаем. FNC. Страхно. Ами, значи не малко ще бягам. И щом бяга, значи е мой. Опа, грешно. Кракнат! Не, човек, що бяга? Как не умрял до сега? Сигурно хора.